При нас е Марк Хаджижеков, който за втори пореден Мастърс достига до финала, където ще се изправи срещу Радо Владимиров отново в повторение от пролетния Мастърс. Марк, страхотно представяне тази вечер срещу Боян и да. Те затрудни, ако през миналия Мастърс не успя да го направи. О, защото... не, тогава ме затрудни, резултатът е лъжа, както и сега може да се развие по различен начин. Аз загубих гейма, който можех да спечеля, но като цяло се получи завързан матч с много хубави разигравания. Ние с Боян сме много стари познайници и почти винаги правим много хубави матчове. И да, в смисъл, доволен съм от представянето си. Той също игра много добре. Мисля, че зарадвахме публиката. Да, естествено емоцията на централния корт на БНТЦ, на мастърсите, на интеракти с тенис винаги е страхотна. Добре, сега те очаква кошмара на българския любител Радо Владимиров, или поне на по-голямата част от любителите. Ами, това мисля, че се превръща в съвременното ел класико на любителския тенис. Играем втори финал за годината на Мастърс. За тебе залога е доста голям, ако да, не успееш да спечелиш. Титула, но да, естествено ще дам всичко от себе си, но хубави спомени им от предишния ни матч, нищо, че го загубих. Качествен матч, дадох всичко от себе си, борих се, падах на корта, хората се радваха много, имаше много емоции и много ще дадем всичко. Тук е момента да поканем всички в неделя от 18 часа тук на централния корт. Двамата ще се борят за тази страхотна статуетка. Както виждате, на нея има място за шампионската топка, с която ще спечели шампиона, който вземе последната точка, си слага топката тук и прибира статуетката в своята колекция. Ами Марк, нека ти пожелаваме страхотно представяне на финала и двамата да направите... Освен да дам заявка и да предупредя Радо да стяга гащите и ще видим какво ще се случи. Добре, Радо, стяга и гащите. Благодаря ти още веднъж. Мерси, мерси.